Аз съм... Това е втори епизод на оцеляването ни. И тук вече дойде брат ми. Да, Сервет се казва. Ако сте гледали първият епизод, ние вече си казахме имената. Да, вече не ги знаете сигурно. Сервет, ела, виж. Вече имаме енчантнат лък. Аз си изпека рибата. Аз имам 5 риба, не може да ги вземе да ги изпече, защото аз съм много гладен. Аз първо ще се наям. Тони, Аз нямам дърво. може ли да се Да се качи, че... Ти кога си искаш да качим? Аз ще си обера малко дърво, защото ще ми трябва да изпека храна. Колко риба има? Аз имам 4, по-скоро 5 имам. Имам една, защото аз ги ядох, когато бях много гладен. Ама сурови? Да. Ама те супер много малко хранят Ама така. бях много гладен. То и аз съм сега щях много да гладен, умра. ама. Аз па няма да умра. Да не ми взимаш храната, бе! Не. Защото аз трябва да хапна. Да. Види, ще умра. Кой ме удари? Не съм аз. Никой да не ми взимаш нещата и левала, защото ще то... Няма. Къв си ти, бе? Бе. Циганка. Чакай малко, стой да се дим. Лаги каткон. Ти си скочил, човек. Каткон. Някой да не мога да решава, защото... И хубаво, без това ще имам. Нещо мързи, мале. Никой да не ми пипа в печката, това си е моята риба там. Моля ви се. Па на мен... Това са моите неща, не пипай. Абе, нали играем заедно? Да. Хубаво. И ти па всичко. Някой. Който има от тая риба да слага. От утре няма да можем да играем. Да и да хапна. Аз искам да хапна, аз съм на фул сърце пък. Хора, Тук имаше някъде. аз нямам нищо, Дайте ми. Сори. Ей, тук слагам неща. Къде са пекат рибите, В балуни? печката. Ма рибите, къде? Кой? Моето не ще да се пече. Моя някой от там. Моето не ще Опа, да се си взимай ако искаш. Ето, апдейтна тя. А, не, Вземи. остави го, вземи си. Апдейтна ти е нещо, защото ти ако го изхабиш. Аз имам да... И то се изхъби. Да, знам другия изхабен, защото имаше спаунер. Взимахме неща някой от там. Да, имаше спалн. Мгм. Не, Но ако беше... Ай, пак да ловим рибки. Пак впаднах. Виждам овца. И аз... Може някой да вземе вълна. Той ще му отне. Помислих, че е моята риба. Няма да хабиш айрон, както викаш ти. Имаше такова. Няма да пипаш айрона. Защо не може да направя такова, за да я подстрижа? Не. пак. Защото повечето е мой. Трябва да ме питаш. И не може ли аз? Нали не е на всички? Не може. Къде има? Може да е. Еми, в съндъка има вълна. Ех, ти къде дойде сега, никаква риба не ми идва. Има сива овца. Хора, мисля, че са там. Няма така, че последното видео, това да хване. Има овца до тебе, то не сива. Знам, после ще утре се хване. Ще е там. Не са утре на деня. Колко пръчка ми трябваше? Има може. Какво ми стана? Излезнах. Те ми са махнали. Така. Идва ти риба. Да, хайде да се прибираме вече. Аз няма още малко. Татуировка. Ти как се казваш, бе, господине? Аз съм Браточката Беги. Браточката. Айде! 11-17 пъче с кучето. Мгм. Ако сте гледали предния епизод, тук сме до куче. Панталонки, кожени. Аз имам! Имаме почти подобни скинове и панталонки. Еми, затова не са прави това на куче, бе, човек. Това си животно. Мръсно Еми, обича животно. така да и правят. Познаваме 2 години, това са все пак много куче. Хубаво да няма да ти го убием. Ти не обича така. Само аз така и правя. И креси. Да. Това е Това сестра. е мозъкът, човек. И какво да направим? Две стинки, тинки, уинки, дръж ми шапката. Сега става простотия, бе. Не, пустотия, ти си пустотия. Досъш му. Сори. Татуировки.
Така. Си тук в пола е. Да я си пека риба. Имам рибка. Абе, стига. Так му не трябваше да хабим дърво за чисто. Вижте, що излиза? Защото си с текстур. Крафтинг теба, от сками ми излиза. Защото сигурно си с С текстчър пака е, да. Мани с текстчър пака, сложи си нормалния. Аз отивам да експлорвам. Не го пипай, ще го Сам да си направя неща. Буклук минава тук. Няма ли да ще Рапаре! Не. Ей! Аз вече имам много храна. Аз имам 5. Пък аз имам само една свиншка. Пак жолка. Аз имам 5 риба, мисля. Аз имам много. Тато Немо! и Аз се чудя дали няма да се хвана. Така слагам си нещата, които Това що е тук? не трябва. Така остави го. Вижте какъв камък взимах. Хора, за вас не знам, аз отивам да експлорвам. Слагам и това. За нас не знаеш ли? Обаче трябва да нафармя. Както се казва, таква метафора. Влад, не е ли златна, бе? Виж какво пише. Златна конска броня. Къде па да знам какво е? Това фащичи, за които си надахме кръв. Фака! Бегай, бе! Чакайте да се взема. Сори, Аз ти го пуснах. няма да те Ей, вилиджър! И някой му отзад ме бахте. Ей, продължи. Създаде този сервер. Брат ти. Ти не бе? Давай. Престани, бе. Зомби! Хора, и този път днеска не знам колко епизода ще има. 5. Да, защото много бързо 5 за 15 минути. Този път ще бъде точно 14 минутки. Защото сега е 7-та минута. Те много бързо минават. Така пък иначе, като чакаш нещо важно... Па за 115 минути няма да се развием, тъй че ще бъдат повече епизодите и за това. Даже по-хубаво за нас. И вие ще имате какво да гледате. Нещо не. В момента на лайф ли сме? Не. Ти лът ли си? Ние нямаме още нищо, ти на лайф ли си. Виждаш. Масо джемел. Кой ми взе? Бъгна ми със света. Ей, вижте сега, елате всички. Къде? Няма да ми пипаш айрана. Аз не знам къде отиваш, бе. Къде си? Рапъре, ти си майчо до мене. Зомби, вилинджа. Да. Рапъре, вижте сега, ако копаем на тази страна. Тихо. Ако копаете на тука, Зад мене ли? Малко са, убити го. идва към мене спокойно. Вижте, тук ако ходим направо, там има пещера, никой да не ми пайра, аз искам да се го копая, защото... Аз ще те пазя. Аз ще го убия. И тебе после ще те убием заедно с Влад. Няма. Еми, стони. Брат, ти си им помага. Няма. Аз не обичам такива неща да правя. Помниш ли с тази рибата балон и чапата ябълка? Аз го пазя, той ми бяга. Защото е мазен. Вече са напълни. Кажи, аз там седя. Като насрано лайно, нали? И аз те бях. Седя и го пазя, той няма никакъв зад мене. Тръгнал си, не му пука. Кой е браточката бе? Кой е браточката бе? Според тебе кой снима? Браточката бе. Стига ще бия. Извинявам много. Мене, да. Хубаво, никой не ми бара, лайна. Аз съм пълен с айрон. Кой ще опече то айрон, бе? Аз, нали? Баничка и базаня щеш ли? Ти ми смачка.
твоето нещо в главата. Абе, стига, брат ми направи. Ако искате като този брат, не искайте, защото той е много гаден. Знам ги тея. Много са яки, брат. Брат ми, стига си просто. Абе! Някакво зомби тука. Няма да те пази. То ни каже да не ти пипа това. Къде си? Къде си, бе? Въйбати тишината. Къде си? Долу. Долу. На мазето, батето ми. Аз слагам айрон, ама никой не го пече. Аз ще ти сложа дърва. Удари турчове. Аз слагам... Слагай айрона. Аз съм 32 айрон. Слагай, аз пък имам 10. Слагайте ли пече? Тъй. Тъй сега. Хора, и сега след мъничко и сега ще го спирам къде стане 12 минути, защото... Нали казвам на 14-та? Ай, няма на 12-та. Ма ти се върти да ли мога Да. Айрон и кол много. Аз съм етка до тебе, близко съм. Някой му е бутнал вече. Абе, стига бе, рапъре! Той не иде. Защото ще те шляпа. По дупите. Взимах, имам че... Абе, стига бе, ти ме удряш. С ръка по-спех. Бе, той има турч. Аз съм четвърти. Аз съм пети. Защото ти взимал малко от левела! Не, шетка дори не е първи, човек. Ти ми си взимал от левела! Като животни. Ти животни ли си? Абе, ти си ми взимал от... Взимал си от левела! Защо, ако те ударя, какво стане? Тъй, тук има много коле. Кой има много дърво, че ми трябва? Не за стикове, защото имам много коло. Чук скелет! Аз път чувам вилиджера. Аз съм имал пръчки. Скелет до мене, пак аз съм сам някой да дойде. Ти нашите са близко. Его. Аз казах 12 минута, сега е път 13-та. Абе, аз... Ай, ще е малко по-дълъг. Да, ега. Не, колко ми даде. What the fuck? Какво? Кой тук му остави, бе? Рапари, аз не знам какво. Да, бе, не го знаеш, качи се горе. Как се качих тебе? Защото си има място. Няма. Сега да искате ли да го спираме и сега пак да започна да снимам другия епизод. И завалям много тъпо сега. Наистина. Сега казвам, че не взима дърво на фарма. Аз взимах, ама. Аз тук слагам... Кой ми убира айрана? Аз. Що? Рапара, бе. Пъти почти не си почти няма... Аз го слагам... Ще го делим, ще го слагате, никой няма да взима нищо. Така. И хора, чао, и сега ще снимаме още един клип. И довиждане. И вие казвате. Чао. Довиждане.